Близо 1200 кандидат-студенти се явиха на редовния изпит по биология и химия в Медицинския университет Варна за специалностите медицина, дентална медицина, фармация и за направление военен лекар. Изпитните комбинации традиционно бяха генерирани в реално време пред кандидатите, което е уникална за страната практика. Имаме готовност да започнем, много държим да осигурим прозрачност, да се чувствате спокойни. Създали сме възможност, както знаете, и за предварителни изпити, и за днешната редовна дата участвате в класиране с по-високата оценка. Имате достатъчно време, вярваме, че ще се справите. Проверявайте за оценки, проверявайте за класирания, проверявайте за срокове за записване. Това от тук нататък предстои и е ваша отговорност, а ние предоставяме максимално пълна информация на сайта на Медицинския университет Варна. Пожелаваме ви успех! Успех на всички! Желаещите да се обучават в Медицинския университет Варна имаха възможност да се подготвят и чрез нова платформа за решаване на онлайн тестове по биология и химия с реални въпроси от приемни изпити, автоматична проверка на резултатите и получаване на подробна статистика за тях. Какво искате да учите в Медицинския университет Варна? Медицинския университет Варна искам да уча дентална медицина. Като цяло това ми е любимата професия, да съм зъболекар. Изпитът според мен беше супер приятен, а пък изцяло университетът е супер красив, поддържан и хората са много приятни. Имате доста възможности. Бих желала да пробвам и за военен лекар, което не е лошо. Да, това е за медицина. А защо медицина? Принадлежността към хората е много важно нещо и за да си част от обществото трябва да вършиш нещо и това реших да е моето призвание. Аз харесвам природните науки и така. Защо избрахте Медицинския университет Варна? Не само защото съм от Варна, а заради колко добра база има и колко добри преподаватели, тъй като бях и в кандидат-студентския курс. И наистина много харесах професорите и начина им на отношение към нас. Защо фармация? Защото от малка много се интересувам от лекарства и като цяло химията много ме влече. И така. А как избрахте Медицинския университет Варна? Защото първо Варна е наблизо. Аз съм от град Шумен и второ всички имат много хубави отзиви. Моето семейство е доктори, всички са завършили тук. Може би наши баща ми, сестра ми, чичо ми, всички са завършили тук и аз реших, макар че първоначално бях решил друга специалност, реших и аз вече медицина да дойда във Варна. За каква специалност кандидатствате? За дентална. Защо тук в Медицинския университет? Тук ми го предложиха, специално от леля ми. Тя преди кандидатства тук. Какво сте чували за Медицинския университет Варна? По принцип, че е един от най-добрите университети, като цяло, че много го хвалят. Исках да кандидатствам медицина, понеже от малко съм с диабет и точно това искам да кандидатствам ендокринология и да, като цяло за това се запътих натам. А какво знаете за Медицинския университет Варна? От това, което съм чувала, е добър университет, хората го харесват. Сегашната ми ендокриноложка даже е завършила медицински Варна и ми каза да се пробвам. На 9 юли ще се проведе редовният изпит по биология за специалностите медицинска сестра, военна медицинска сестра, акушерка, кинезитерапия, медицински лаборант, рентгенов лаборант, рехабилитатор, помощник фармацевт и медицински козметик. Кандидат-студентите могат да се явят на него в университета във Варна и в филиалите му в Шумен, Сливен и Велико Търново.